Централно подаване към Марселиньо, което се получава. Чудесно центриране на Марселиньо. Тателното поле очаква подаване на Мирослав Иванов, който шутира! Разпише, когато Лудогорец видим дали ще последва нещо опасно при това изпълнение. Негов удар от страна на Иван Стоянов. Шанс там! Изстрел на Моци! Още една възможност и това е 1-0 за Лудогорец! Голмайстор е Станислав Генчев в 12-та минута на срещата. Вижте ситуацията. Центрирането бе към далечната града. Първоначално футболист на домакините игра с глава, след това Моци. Нарушение на правилата. Още един път момента. Станислав Генчев първоначално не успя да спре Рамос. Може да играе един на един срещу Сорокин. Марселиньо в наказателното поле. Гаргоров също желава да играе с топката. Центрирането бе към близката града. Те просто функционират за сега. Орлите тук на Лудогорец арена в елита. Към Марселиньо. Той е абсолютно непокрит. Невероятна намеса на Милдер. Залевски. Въпреки това Лудогорец има идеалната възможност да се възползва. Барт! Спасяване на Василев. Възможност за Дъсли Милдер да центрира. Прави го към Марсиньо. Шанс там за Илиян Йорданов. Сменя посоката, след което стреля. И Левски изравнява резултата в началото на тази втора част. Но подаването, ситуацията. Прекрасно включване на холандския десен бранител на Левски. Чудесна работа и на Марсиньо. И вижте великолепното изпълнение на Илиян Йорданов. Генчев. Шот на Станислав Генчев! Феноменално изпълнение! Втори гол за Станислав Генчев в двубоя в 58-та минута. Феноменално изпълнение. Може ли да потърси сметка от Ивайло Василев тук? Следващия уикенд предстоят реваншите от турнира за Купата на България. Иван Стоянов сега с възможност да вкара трети гол за Лудогорец. Диагоналното подаване достигна до Йордан Минев. Този страхотен тим на железничарите, който бе воден от Стефан Грозданов. Шут на Де Карвалио! Милдер след това влезе грубо в краката на Марселиньо. Между Светослав Дяков и Станислав Ангелов. Нормално да има страст в такъв двубой. И това е край на срещата. Лудогорец спечели срещу Левски с 2-1 и излиза на първо място в класирането.